В Лудогорец целите са били винаги високи. Ние отиваме да изиграваме един добър матч и да спечеляме точки. Имате ли някакви проблеми около състава или така въпросителни? Не. Всички са добре. Тези, които са картотекирани, 21 човека, всички са на линия. Може да използвате обаче футболиста, който донесе победата в предишната среща с Базел. Ще липсва ли Йордан Минев? Ние имаме достатъчно футболисти. Данчо наистина донесе победата. Той е един много добър футболист от висока класа, но аз мисля, че Ангул ще се справи също. Има ли напрежение? Този добой ще даде до голяма степен яснота вече за какво ще продължи да играе Лудогорец в групата. Дали за участие в Лига Европа или ще продължат мечтите поне за второто място? Този кръг аз мисля, че ще бъде важен не само за Лудогорец, а разпределение на групата и на четвъртия отбор. Евентуално равенство бихте ли го изтълкували като успех на швейцарска земя? Разбира се, едно равенство може да бъдем втори. След това, ако завърши с Ливърпул, както и трябва в София матч. Така че, аз пак ви казвам, този кръг ще даде много голяма яснота за разпределение на класирането на четвъртия отбора. Реал Мадрид, естествено, все Реал Мадрид и ние го слагаме на първо място, но другите три отбора, Ливърпул, Базел и ние, мисля, че ако и дори минимално равен мач да вземе, мисля, че ще бъде много добре. Но ние не отиваме за равен матч. Отиваме да играме и отиваме, ако играме така, както ние искаме, да спечеляме три точки. Ще бъде един изключително труден матч. Това е изключително труден матч, защото и Базел знае цената на този матч какъв е. Естествено и публиката ще им помогне много, но футболистите на Лудогорец са достатъчно рутинирани, изиграли са много такива мачове пред такава публика и мисля, че отбора ще се справи. За разлика? Колко по-различен трябва да бъде Лудогорец в тази втора среща с Базел, точно за да може да отново да ги победите? Това са едни мачове, които се играят много силно тактически, много умни мачове, които нямат нищо общо с красивия футбол. Примерно аз не казвам, че ние ще играеме грозно, но това са мачове за печелене на точки и за класиране. Разликата е много голяма. За разлика от първия мач, където напрежението беше при вас заради очакванията, сега очаквате ли напрежението да е в Базел, тъй като ако не спечелят, горе-долу губят групата? Да, така е. Така е. Базел ще бъдат много напрегнати, но при нас психологическият ефект на напрежение също ще бъде така висок, защото евентуално една победа, вие знаете за какво става. Прочи отбора автоматично ще бъде класиран.